правим този брифинг по молба на ваши колеги журналисти. Една голяма част от вас, след като вчера стана ясно, че е излязло решението на Софийски градски съд във връзка с обжалването на гаранцията на Димитър Давидов, който е тук до мен. Това е работникът от Глово, който беше нападнат от Ивайло Мирчев в една много неприятна улична сценка. В резултат на това решение господин Давидов получи удовлетворение на неговата жалба. Определената гаранция от 500 евро беше премахната и най-важното нещо, което е, съдът в определението си казва, че деянието, за което е задържан, т.е. арестуван и му е наложена гаранция, не е съставомерно, т.е. няма извършено престъпление според съда. От тук насетне, разбира се, предстои да видим какво ще се случи с по-нататъчните действия от страна на прокуратурата в този фарс, защото всички станахме свидетели на този фарс. Но аз спирам да говоря до тук и давам думата на господин Давидов, който вече може да каже допълнително каквото има предвид. Аз ще се дръпна назад. Здравейте, първо искам да кажа. Първо искам да изразя моите благодарности към българската правосъдна система. И така, и в този ред на мисли да поискам извинения от господин Мирчев и така във връзка с случилото си и моето неправомерно задържане под стража. Разговаря ли с вас след инцидента? Търси ли контакт с вас Мирчев след инцидента? Не. Нямаше контакт след инцидента. Не, аз искам извинения. Кажете ни какво във се случи там, връзка. той удари ли? Имаше такива? Не. Клиповете не бяха Нямаше. много. Да, мога да кажа, че нямаше съприкосновение, умишлен удар, нито от моя, нито от негова страна, така че не. След този случай запазихте ли работата си? Продължавате ли да работите? Да, към момента запазих работата, за което съм благодарен. Защо му се извинявате? Той се извинява, той иска извинение. Той иска извинение от страна на Вие искате извинение от страна на Ивайло Мирчев. Защо давате брифинга заедно с Възраждане? Защото това са хората, които застанаха зад мен и ме подкрепиха. Също не малка част от хората, които ме подкрепиха и така. Ивайло Мирчев плати ли гаранцията, както обеща? Да, той е платил, но реално аз това го разбрах по време на моето задържане. Така да се каже, аз съм бил задържан. В този момент разбрах, при положение, че бях пуснат, че той е бил платил, но де-факто не е било нужно това нещо да се случи, но той го е направил на своя воля. Подкрепата е с адвокат Велчева, която в момента не е тук с нас и така. Това е, да, юридическа подкрепа. Де-факто има дребно хулиганство и така да се каже друго. Той каза, че няма претенции всъщност. Да, но продължават нещата, така в общи линии. Казахте, че продължават нещата. Защо трябва да ви се извинява Ивайло Мирчев? Чакай, Цвети малко. Бихте ли ми отговорили на въпроса? Във връзка с уронване и престиж на моето име и така в тази насока. Да. Казахте дребно хулиганство. Да. Сега ще съдите Ивайло Мирчев за дребно хулиганство, нали така? Не, това е от него към мен дребно хулиганство, не е от мен към него, аз нямам нищо лично. Имаше някакви съмнения от Мирчев, че сте употребил някакви вещества. Беше ли ви направена проба от органи на реда? Да, реално при доброволно мое предаване в четвърто, в съответната вечер, аз получих телефонно обаждане от моят пряк ръководител, в което той каза, че съм обявен за национално издирване. Съответно, аз при положение, че разбрах това нещо, веднага се отправих към четвърто, където ми беше казано да отида и да обясня точно какво се е случило, но бях задържан. Там проба направиха ли за полза? Мисля, че няколко часа след задържането имаше такова нещо. Да, имаше преглед, имаше стандартните процедури, да. Но като цяло алкохол не, аз съм бил на работа, няма как да употребя алкохол, най-вече в София. Аз съм шофьор. Претенции не. Дали ще отвърдете по някакъв начин на сюжета, предвид и решението, за което говори господин Костадинов? Във връзка с... Само момент.
Секунда. Какво дали ще отвърне? Дали има и той претенции към Ивайло Мирчев обратно в хода на сюжета? Той заяви, че иска извинение. Не, имам предвид нещо съдебно. Материално. Това той ще преценя по-късен Това вече етап. ще преценим Все на още по-късен имаме висящо Това, досъдебно което трябва да се производство. случи в момента е Да, може ли Ивайло само, Мирчев може да ли се само извини. така, че Да. да се смените? Добре. Не, Извинявай. вие питате него, той го каза още в самото начало, не знам защо не го разбрахте. Тогава Той защо, иска извинение. тогава защо Да. не изчакахте просто органите на реда да пристигнат, а тръгнете да минавате през Мирчев? Ами, понеже във връзка с това ще кажа следното, аз все още бях на работа, така че за мен работният ден не беше приключил и съответно това ме притискаше и ме притесняваше. И Да, така. обаче да имате очевиден инцидент на пътя, дали имате разправия, вие си тръгвате. Момент, чакайте малко сега. Дайте да уточним. Това не е инцидент. Не, чакайте. Не е инцидент. Това, че има разправия, не означава, че той трябва да стои. Имате спор на пътя. А това означава ли, че трябва да стои там? То няма ПТП. Няма извършено ПТП, няма извършен инцидент, няма извършено каквото и да било деяние, което да изисква той да остава там. В качеството на какъв? И аз искам да ви кажа нещо, което той може би няма да ви каже, но всяко нещо подобно на доставчиците на Глобо и всяко едно закъснение им коства пари. А вие най-вероятно не знаете какви са заплатите на тези хора. И в този случай, това, което е направил Мирчев, е коствало пари на един обикновен български работник. И извинението е най-малкото, което може да направи този човек. Аз вече мога да кажа като политик, че той трябва да си подаде оставката като председател на парламентарна група и да напусне българската политика. Защото наистина в случая това, което се случи, беше пореден сблъсък на един властимащ с един обикновен човек. И властимащият демонстрира власт, превъзходство, арогантност, наглост, високомерие, презрение към един обикновен български работник, който в момента иска единствено и само извинение.